Уважаеми съграждани, транспортът е основна част от икономиката на град Варна. Неговото развитие е ключово за бъдещото развитие на града. За съжаление, в наше време нямаме проекти, които да позволяват това развитие, желано и искано от всички граждани, да се случи. Нямаме проекти за изграждане на подлези и надлези, нямаме връзка за изграждане на екологичен градски транспорт, нямаме връзка за свързаност между важни части на града, каквито са летището, индустриалния град Девня, курортите на град Варна и нейните исторически забележителности, които незадължително са разположени в центъра на града. Заради това е необходимо Общинския съвет да разработи нов устройствен план, в който всички тези проблеми да бъдат отчетени и разрешени по подходящ и удобен за гражданите начин. Изграждането на подлези и надлези би облекчило съществено трафика в град Варна. Изграждането на железница би довело до транспортна свързаност между града и съседните градове, както и града и курортите. Не без значение е бързия и лесен достъп на работниците до химическото сърце на България, град Девня, което в настоящия момент е силно затруднен и се осъществява предимно с автобуси. Те не могат да бъдат оценени като екологичен транспорт. Заради това считам, че има перспектива за изработване на проект и финансиране на строителството на железница, която да свързва отделните съставни части на този конгломерат и така да направи удобен за живеене както град Варна, така и всички градове, които са в негова непосредствена близост. С развитието на такава железница ще се отворят огромни възможности за развитието на цялата инфраструктура на града.